Здравейте, приятели! Аз съм е Ильян Маринов от Flashgate и днес е възможно да ви струва малко странно, защото хем виждате всичко същото, хем е различно. Това е защото преместихме всичко офисът от втория етаж на първия, а студиото от първия етаж на втория и а, някой ден, като завършим с цяло подредбата, а, ще ви покажа самото цялото а, нещо, как изглежда. Но днес ви нося едно видео. Дори съм си го записал тук а, с точки, защото ми се иска да се фокусирам върху а, бизнес идеи и съвети, които са за два типа хора коренно противоположни. Единият тип са тези, които а, търсят как да направят нещата без пари. Знаят какво да направят, но нямат а, пари, примерно. А, и другия тип хора, които пък имат пари, но не знаят какво направят. Или не знаят как точно а, в какво да инвестират, примерно. Така че, а, нали, ще се фокусирам в началото върху темите, които са за без пари, защото смятам, че са много важни. Аз съм започнал всеки един от бизнесите, в които съм участвал или участвам без финансова инвестиция. Това ми е м м просто нещо като, като правило. А, в същото време, обаче, има хора, и познавам такива хора, които наистина имат. Някакви спестявания или възможност да инвестират в нещо, не знаят точно в какво или как. Така че ще покрием и двата фронта. Но днес започваме с защо да стартираме бизнес без пари. Знам, че в други видеа съм ви давал като различни съвети. Докосвал съм темата, така да се каже. Но исках днес да събера 5 точки, които са смислени и смятам, че са важни хората да ги разберат а, за това защо да започнем, защо да се стремим към това да започнем един бизнес без пари или с минимална, наистина минимална инвестиция. А, така че, ще карам по сценарии, по принцип нямам сценарии, но тъй като исках да, се, да кажа някои конкретни неща, съм си го записал. Първата точка, която съм се записал е, че не поемаш толкова голям риск. Има и предвид, че когато поемаш някакъв риск, ако той е по-голям, Твоите. Давам пример. Ако се регистрирате в някаква онлайн борса а, за, за акции, примерно, много от тях ти дават примерно 10 000 долара виртуални, за да се упражниш и да видиш как се чувстваш. И ако инвестираш в реални акции, правиш истински инвестиции, нали те пак са виртуални, не са истински, но симулирани инвестиции в акции, които реално си променят стоиността с прямо реалния пазар, с измислени пари, с фиктивни пари, с виртуални пари, поведението ти е едно. И започваш много да печелиш. Обаче, това е със цел да ти кажат, ето, виж как се чувстваш, сега а, вкарай малко истински пари и продължи, като си имал този успех. И вкарваш истински пари се оказва обаче, че спираш да печелиш. Това става, когато а, Нашите действия до известна степен са повлияни от конкретната ситуация. И а, тъй като ние не можем да бъдем психопати, и тук използвам думата психопат в истинското значение на думата, а именно хора, които нямат чувства и емоции. Ако сме психопати, бихме били изключително добри в инвестициите, в а, търговията, в каквото и е. Но ние повечето от хората, които гледат това видео, предполагам, че не са психопати, не го казвам с. Подигравка, казвам го абсолютно с истинското значение на думата. Това как се чувстваме не влияе при на решенията. Това е абсолютно ясно за всеки, предполагам. Така че, ако ти започнеш един бизнес с по-висок риск или по-малък риск, не е еднакво поведението ти. Ако ти започнеш един бизнес а, без средства, не поемаш толкова голям риск. И да, от една страна, повърхностно, не поемаш толкова голям риск, значи няма толкова голяма опасност, но приложено това на практика, всъщност имаш повече свобода за действие, защото не чувстваш, че рискуваш нещо, което можеш да загубиш. Да, ти можеш да загубиш възможността, можеш да загубиш тази да не се получи, но няма да загубиш нещо, което си приноси, карака, да жертвал си нещо, за да събереш тези пари да ги инвестираш. Може да си жертвал. Uh, хубаво прекарване със семейството си. Може да се жертва от това да си купиш uh, хубав телефон или кола. Не знам, нали? Ситуацията на всеки е различна. Но когато ти не си жертвал нещо толкова голямо, uh, после ще стигне до другите точки, риска е по-малък. Като е по-малък риска, действаш по такъв начин, че реално вероятността да сработи е по-голяма. Втора точка. Тестваш качеството на идеята си много е лесно да имаш 20 или 50 хиляди лева, не че е лесно да ги имаш, имам предвид лесно е, ако ги имаш, да отвориш магазин за дрехи. Лесно е да го обзаведеш, лесно е да го направиш красив, да му купиш табела и да инвестираш в фейсбук реклама. Трудно е обаче да направиш магазин за дрехи или някакъв онлайн магазин, когато нямаш нито един лев. Но ако идеята ти е наистина добра, и това съм го докосвал в много видеа, ако идеята ти е наистина добра, то ще се получи дори без да имаш финансова инвестиция. Ако имаш финансовата инвестиция, ще се залъжиш, че нещата вървят, защото го виждаш готово. И си казваш, е сега само да дойдат клиентите, ама той има нужда от време. Да, има нужда от време, но може да мине това време, финансите да свършат, и всъщност бизнеса да не е заработил, да не се е завъртяло колелото. Имам лошия навик да се държа разни спомени и семейни снимки в тефтера. И току-що изпараха всички. Не се разсейвайте, моля ви. Много често, а, услугата, която предлагам, а именно а, бизнес консултация, маркетинг консултация, консултация онлайн, нали, хората могат да се свържат с мен, срещу заплащане да проведем един или няколко, или много разговори зависи от ситуацията, и аз дам някакви съвети. В тези консултации съм имал доста случаи, в които идва човек с идеята, че той е измислил нещо много добро и е готов да инвестира парето, инвестира в мен, аз да му дам съвети и е разочарован, когато аз му кажа, това няма да проработи, защото не си обмислил много неща. Ама аз направих това и това. Да, направил си го много зле. Ти не можеш да водиш заключения, да се създадеш заключения от това, което си направил, защото то не работи. Трябва минимално да работи, но то не работи. Защо? Защото идеята не е, по принцип не е добра и ти не си човек, който може да я реализира. Дори да, дори да си кажем, да, тя не е добра, обаче той е колите Тесла не са, добра, не са, били добра идея, ама Илон Мъск е реализирал, защото е бил много способен. А, и е много способен, но ти не си способен за това. Дори да инвестираш в мен пари, така че аз да ти давам напътствия и съвети, няма да се справиш, не си подготвен, започни с нещо друго, за да си изградиш навици и начин на мислене. Но най-доброто нещо, което може да направиш, е да тестваш идеята си. Ако тя проработи без да вкарваш пари в нея, значи не си е добра. Защото ако не е добра и да вкараш пари, просто няма да проработи. Може да си мислиш, че работи една-две години и накрая просто си загубил. Така че, тестване на идеята. Без пари, работи, вкарай пари. Спокойно. Не работи, премисли го два-три пъти. Защото това е някакъв знак. Третия съвет е. Демонстрираш колко вярваш в успеха на идеята. И някои хора. Смята, че да демонстрираш колко вярваш означава да вложиш всичко, което имаш. Ако вложиш всичко, което имаш, лекомислено и не си предвидил много неща, не излизаш като човек, който много вярва. Да, той много вярва, но лекомислено и не е обмислил много, много важни фактори. Ако а, ти демонстрираш колко вярваш, борейки се за тази идея, без да имаш финансова стабилност или финансова основа, върху която да създадеш тази идея, означава, че вярваш много повече. И това не означава, нали, че може, да, може да нямаш пари да създадеш бизнес, но може, идеята ме е, че може да имаш пари, но за да си тестваш идеята и за демонстри... да демонстрираш колко вярваш в нея на себе си, не на другите, на себе си, имай си парите, живей си живота, Просто стартирай този бизнес без пари. Аз го правя така и други хора го правят така. Наскоро стартирахме нов бизнес, за който ще ви, ще ви разкажем заедно с партньора в този бизнес с 0 лева инвестиция. След това инвестицията беше 60-65 лева на месец. След това инвестирахме вече в съвсем други неща, но. От първия месец този бизнес е на плюс, той е на печалба. Ние правим пари от, от... без да сме инвестирали пари. И така измерваме. Окей, може би е време да инвестираме. Има ли разлика? Инвестирахме труд, пак не пари, минимално пари, много малко пари. Говорите за стотина лева, а, за да направим супер бейсик вебсайт. Продава този вебсайт, като чиста печалба вече е направил няколко хиляди с стотина лева инвестиция. А, може би се заслужава да инвестираме още в този вебсайт. Може би се заслужава да инвестираме още труд, още качествено съдържание. След това вече да помислим за реклама. Вижте кога чак мислим за реклама. Когато вече сме направили хиляди печалба, не говоря оборот. Оборота от, от този бизнес вече може би наближава около 200 хиляди. Говоря за печалба и разделяме печалбата от едното нещо, от единия канал, печалбата от другия канал. Уебсайта си е като отделен, отделен канал за, за печалба. И измерваме, ако сме инвестирали към 100 лева, а сме изкарали 2000, да реинвестираме 1000, сигурно ще изкараме 20 000. Нали? Но има някаква логика вече. Така че демонстрираш колко вярваш, когато вкараш усилия, когато вкараш труд, когато вкараш мисли, когато се асоциираш с хора, когато работиш по темата и нещата се сработват. Но ако говорим чисто за пари, абсолютно възможно е. И не искам сега да разказвам примерно за тази идея, защото аз съм разказвал такива концепции, такива бизнеси, които ден днешен съществуват на мои познати, мои бизнеси, но искам конкретно за този бизнес да ви покажа, защото там вече беше брутално. Ние буквално стартирахме бизнес, за който по стандартния начин имаш нужда от може би над милион, за да го стартираш. Ние го стартирахме с нищо и след това вкарахме 65 лева. На месец. Нямаме милион. Няма и да вкараме, дори да го имахме. Работи ли? Работи. Със сигурност ще бъде много полезно. Ще влезем в тази тема малко по-късно в други видеа. Искам просто да го направя добре и да бъде а, наистина подробно описано. Но демонстрираш колко вярваш по този начин. Когато ти вложиш усилия на правилното място по правилния начин. И този бизнес, с който ви, с който ви давам примера, точно така се получава. Наистина се получава. Нали, Разграничавам това да имаш вяра от това да имаш стратегия. И правила. Различни са нещата. Аз съм оптимист. Но имам а, и хората с които работя. Имаме много сериозен филтър за това, коя идея се заслужава и коя не. Дори да не вкарваме пари, ние пак поемаме много малък риск, защото опипваме почвата много добре. Четвърта точка. Справиш се с по-големи проблеми и се учиш. Ако ти имаш един капитал, с който разполагаш и стартираш бизнеса с него, проблемите се решават по много по-лесен начин. Лесно е да решиш проблеми с пари. И кажеш, да бе, харча малко повече, отколкото съм предвидил, но, но, но пък решавам проблемите. Добре. Реши същите проблеми без пари. Знаеш какво ще стане? Когато имаш пари, ще знаеш как да решиш много-много по-големи проблеми, отколкото другите, които имат също толкова много пари. Това е процес от бизнеса, в който ако се опиташ да го прескочиш, винаги го казвам, ако се опиташ да прескочиш проблемите в дарен бизнес с някакъв трик, това е като да играеш някаква видеоигра и понеже на, на, сина ми, на Алекс, напоследък му дам да играе игри, за да, за да си развива някои умения. И понякога ми казва, тати, това ниво е много, много трудно, ще ми го миниш ли? И аз казвам, естествено, че ще го мина. Как няма да го мина? Аз съм тук да ти помогна, знаеки, че това е грешно. Минавам нивото от първия път. Стигам до следващото, то само започва и казва, вау, тати, тук е много по-трудно. Ако беше минало миналото ниво, тук ще ще е забавно трудно. Сега обаче ще е страшно трудно. Защото не мина ти миналото. Айде върни се на миналото и го мине сега ти. Добре. Дори малко ли те може да го разбере това нещо? Ако прескочиш тези проблеми и не се справиш с по-големи проблеми и да се научиш когато му е времето, след това ще бъде много по-трудно. Не казвам, че ти няма да спечелиш пари. Ще спечелиш. Но ако не си се научил без пари да оправиш проблемите, с пари, просто ще ти коства много повече. Има всякакви проблеми в един бизнес. Научиш ли се да ги оправиш без, без, пари? И петата точка. Придобиваш полезни финансови навици. То е всъщност подобно на, на, четвъртата. Но ако ти имаш един капитал, който да инвестираш и той ти даде свобода за година напред, това не е полезно от гледна точка на навици. Обаче ако Започнеш и пак казвам, ти можеш да имаш парите. Просто не ги вкарвай в този бизнес, за да, ако искаш да се научиш, а, и, и си има отделен бюджет за този бизнес, за да си броиш стотинките, тогава се научаваш на наистина полезни финансови навици. И тези навици, ако са истински навици, които придобиваш, когато имаш вече генериран оборот и печалба, тези навици остават. И когато тези навици остават, ти имаш един оптимизиран бизнес. Независимо от това колко ти е оборота, бизнесът ти ще бъде оптимизиран. А ако нямаш тези навици, бизнесът ти може да изглежда, отстрани ще работи много добре, защото ми се е случвало. А всъщност, заради липсата на тези навици, нещата да са аха, аха, се накосам. Все накосам. В момента ми е много спокойно. Не, че ми е много широко около врата, както се казва. Не, просто ми е спокойно. Защото Сам минал през тези точки, минал съм през това да демонстрирам вяра в успеха на идеята си, минал съм през това да се справям с по-големи проблеми и да се уча. Минал съм през това да придобия полезни финансови навици по трудния начин. И след това, когато всичко е на много по-различна фаза и много по-развито, аз мога да се справя. И хората, с които работя, когато са минали през тези фази, те могат да се справят. По-добре в една начална фаза на бизнеса да инвестираш в това да се учиш, отколкото да инвестираш в това бизнесът ти да се развива. Защото тъй като се развива, обаче няма, поле... няма добра основа. Препоръчвам също да видиш видеото за това как да, а, как да построиш един небостъргач като бизнес или бизнес като небостъргач. Ако нямаш една добра основа, дори да стане високо, то ще рухне. Това са петте точки. Искам пак да ти ги повторя защо да стартираш бизнес без пари? Първо, не поемаш толкова голям риск. Чета, защото съм го обмислял, когато съм го писал. Не поемаш толкова голям риск. Второ, тестваш качеството на идеята си. И това е много важно. Може би това е едно от най-важните неща. Да тестваш качеството на идеята си. В следващото видео ще ви говоря за доказателство за концепция. На английски се казва Proof of Concept. Много важно нещо в бизнеса и то е свързано с това да тестваш качеството на идеята си. Без да я реализираш обаче. Много ще е интересно. Трета точка. Демонстрираш колко вярваш в успеха на идеята си или на бизнеса си. Четвърта. Справиш се с по-големи проблеми и се учиш. Когато нямаш пари. Или когато не си вложил пари в този бизнес. Пета точка. Придобиваш полезни финансови навици. Да много хора биха казали и не е грешно, че трябва да вложиш много, когато стартираш един нов бизнес. Абсолютно съм съгласен с това нещо. И пари, да, но в правилния момент. Първото нещо, от което трябва да вложиш много е мисъл, усилия и да говориш с правилните хора, които да ти кажат в очите къде грешиш, за да можеш да изправиш ситуацията. Най-честа грешка, която аз виждам при хората, които искат да стартират бизнес, е това, че те нямат правилното обкръжение, правилните хора, кои до които да се допитат за бизнес съвет. Затова и не, ще да си променя изречението, за да не прозвучи все едно все едно се опитвам да ти продам нещо. Не, искам да ти продам нещо. Искам да ти продам услугата бизнес консултация или маркетинг консултация. В прав текст ти го казвам. Ако влежа в сайта на flashgate.co или отвориш описанието под това видео, ще ти оставя линк, от който можеш да стигнеш от страницата за консултации. Тук съм. Ако нямаш с кой да поговориш, кой да даде съвет и кой да ти слуша идеята и аргументирано да ти каже защо е добра, или защо не е добра или как можеш да я коригираш. Не съм гений, не съм най-големия предприемач на света, но имам опит, който е личен и имам опит от обкръжението ми. Но ако имаш такива хора в твоето обкръжение, трябва да говориш с тях. Защото а, ти можеш да започнеш бизнес без пари. На този етап аз започвам бизнес и без пари. И хора, с които работя, които също имат възможност да инвестират пари, започват без пари, защото това ти помага да развиеш бизнеса си по-добре и да му дадеш едно по-добро бъдеще, по-стабилни основи. По-стабилните основи означават по-добро бъдеще. Дори нещо отгоре да се срути за малко, основите, като са добре, ще почистиш и продължаваш да строиш. Разбираш ли? Така че, а... щях да се цензурирам, защото ми не обичам така директно да да предлагам, да продавам в тези видеа, но... но не, няма да се цензурирам. Продавам ти го. Отвори описанието, свържи се с мен, ако имаш нужда от а, един час разговор, от няколко часа, каквото и да е описано е, при какви ситуации препоръчвам. да се чуем за час, при какви ситуации припоръчвам да се вземеш пакет. Не си взимай пакет, запази си един час, ако нямаш такива хора наоколо. Аз съм на разположение, оговаряме час и дата, чуваме се, разнищваме идеята, ще задам неудобни въпроси, за които не си сетил, и ще дам отговорите, които мога. Но ако имаш такива хора в твоето обкръжение, спести си парите, говори с тях. Просто говори с хората. Малко се отклоних, малко широка скоба отворих, но се надявам това видео да ви е било полезно. Наистина обърнете внимание на тези съвети, защото не ги давам колкото да направя едно видео, за да отбележа, че днес съм публикувал видео в YouTube. А наистина искам да бъда полезен и наистина искам а, хората като теб да имат по-голям шанс, за да бъдем повече тези, които създаваме нещо и то работи. До нови срещи, приятели!